За защита на конкуренцията започна внезапни проверки в офиси на търговски вериги и производители. Комисията се е самосезирала за нарушенията на пазара. Проверките ще коментираме сега с икономиста Михаил Кръстев и доцент Огнян Бълклиев от Института за економически изследвания към Българската академия на науките. Добро утро и на двама ви. Добро утро. Какво очаквате сега от тези проверки? Първо да кажем, че е напълно нормално регулаторните органи да вършат своята работа. В крайна сметка затова ги финансираме чрез данъците си, тъй че няма нищо ненормално в това да се правят проверки, няма нищо извънредно и не би трябвало това да е никакъв лош сигнал към бизнеса. В всички европейски държави се правят такива проверки, дори по време на пандемията от COVID. В Германия бяха най-големите проверки именно за евентуални картелни споразумения между различни компании. Важно е да кажем, че пазарната икономика се крепи именно на принципа на конкуренция. Ако не съществува конкуренция, нямаме пазарна икономика. А картелните споразумения или евентуалното монополно положение в други сектори нарушават именно пазарната икономика. Те са от съвсем други икономически системи проявления. А какво очаквам да се случи? Ми очаквам да си свършат работата регулаторите и ако има нарушения, те да бъдат санкционирани. Това не е първият случай, в който КЗК разследва картел специално в хранителните вериги. И дори имаше становище преди няколко години за наличие на такъв картел. Тогава беше за собствените марки на големите търговски вериги. Сега да видим какво ще се излезе от проверката. Дай да направим едно уточнение, само да допълня, че потърсихме за коментари от КЗК, които обявиха, че ще имат резултати, които са направени на база на проверката след 2-3 месеца. Затова може да се говори за картел или не. Също така потърсихме и от Сдружението за модерна търговия, които казаха, че нека органите да си свършат работата и да има разследване. Кажете сега, това наистина нормално ли е? Има тук първо. Това е европейски закон, приет 99-та година. Това беше от пакетите закони, които трябваше да приемем, за да ни приемат в Европейския съюз, направен с европейски специалисти. Въпросът е това, което колегата каза. Значи, те цените растат, инфлация при храните имаме още от времето на пандемията. Нали, защо чак сега? И другото, което е това, примера, който дадахте с собствените марки на това, са да го отхвърли в крайна сметка. И интересното е, че повечето такива мерки, антимонополни, са да ги отхвърля. Значи там или нещо не работи както трябва в тая комисия. И още едно напомняне, когато станат случаи с слънчогледа и олиото, цените на слънчогледа и олиото, тя се самосезира тази комисия, но до ден днешен не е дала мнение какво става. Аз съм много скептично настроен. Тя вече 2 години мандата е изтекал. Не виждам как, нали, това, което по закона е, те трябва да докажат. Ние следиме цените на производството, цените на фермера, на които им изкупуват продукцията. Говорим за млякото суровото. Примерно давам пример с млякото. След това на преработеното мляко и цената на дребно. Нали? И за да докажеш картел, това трябва да докажеш, че те са договорили по някакъв начин, за да поддържат по-ниска цена и по-висока след това. Не виждам как ще стане. Сега това, което ни прави впечатление, е, че за последният месец Комисията за защита на потребителите направи 755 проверки. От тях почти същия брой са и съответно направените нарушения. Да, 651 са нарушенията. Това какво ни показва? Защо сме стигнали до там, че до такава степен е изпуснат контрола? Ами те не действат. Как може, значи, 99-та е закона за защита на конкуренцията, 2004-2006, аз някъде ги бях записал тук, е прият. Той в същия пакет закони е закона за защита на потребителите. Нали, както и закона за храните. И сега се сетиха да правят проверки. До сега къде бяха? Значи, това са органи, които са на бюджет, които имат администрация, имат всичко с условия да правят тия проверки и се оказва, че трябва някой да ги натисне, нали, в случая медиите и обществото, за да почнат да действат. Иначе през другото време не работят. Кажете, господин Кръстев, като икономист, тези мерки могат ли да дадат резултати, те да се отразят на нас, крайните потребители? По-скоро не. Това е някакъв опит на държавата, чрез институциите, с които разполага, да окаже натиск върху големите търговски вериги, така че те да намалят своите маржове, да се понижат по този начин и цените за крайните потребители.
А това е опасно. Това първо е опасно, второ е много по-добре беше да се случи по друг начин. Комуникацията между държавните органи и големите на компании в България, независимо какви сте, трябва да върви непрестанно. А в крайна сметка държавата не е пасивен участник в икономическия процес, поне в България. Става дума за компенсации по време на пандемията, свързани с високата и след нея, свързани с високата цена на електроенергията. Става въпрос за решението. Например, по време на пандемията един от малкото търговски обекти, които да не бъдат затворени, да бъдат именно големите хранителни търговски вериги, а не хранителните, например, бяха затворени. Тоест, когато имаме такава намеса на държавата в икономиката през последните години, държавата би могла да бъде и в диалог. И този диалог трябваше да се проведе по друг начин. Очевидно не се е получило и за това се извършват такива проверки. Сега по отношение на маржът, който се осъществява на голяма част от хранителните продукти, ами той наистина е доста висок. Аз имам колеги и познати, които продават на големите търговски вериги своята продукция, на различни търговски вериги своята продукция, която се генерира с 100% надценка от продажната цена на едро. И това се случва в всяка една от търговските вериги, което означава, че няма конкуренция. Нали? При 100% марш би трябвало да има 90%, 80%, 70% и да се конкурират. Докато тук няма конкуренция. Или има едно негласно съгласие, че тези цени трябва да са високи и маржът трябва да е висок. Или има гласно, което вече би било и нарушение на закона. Господин Кръстев, това обаче, което ви чух да казвате, е, че таван на цените или таван на наценките, въвеждането на такъв таван би било катастрофа. Защо? Това е много погрешна икономическа практика като цяло, таван на цените, таван на наценките, поради проста причина, че той води до недостиг на стоки и услуги. Има достатъчно емпирика по въпроса, когато държавата се опита да постави пределна цена на нещо, то отиваме по-скоро крайния сценарий, към който отиваме, е Кубинския, където влизаме в един магазин. Там има таван на ценките, но има една стока. Това ли е основното предложение, господин Бойоклев? Вижте, аз искам ще свалим да използвам цената, но няма да има какво да си купим. Така е, точно. Но искам да използвам вашата трибуна, защото върви предизборна кампания в момента. Аз не участвам в нея, но ги наблюдавам. Значи и А отбора, и Б отбора говорят за тавани на цените в Европа. Такова нещо няма. Има само в една държава, това е Унгария. Никъде няма административен таван на цените. Да, Франция, ние тук сме говорили при вас, но там има това, което колегата каза. Там има държавата на производителите по цялата верига, диалог, нали, и съответни мерки, но те са доброволни мерки, те са национално отговорни мерки. У нас това го няма. Да, но и никъде в Европа не са толкова високи цените, колкото у нас. Има много причини за това. Значи, там има политика. Там има политика по цялата верига. Там тия вериги са в края на града. Нали, в Париж няма да видите до Ефовата кула голяма верига, търговска с паркинг, нали, като може да видите тук. Те са в края на града. Има специална политика към малките магазини, към голямите, към производител, който произвежда здравословна храна, към биопроизводител, местни и така нататък. Това липсва у нас. Ние даваме субсидии, тук това също го повтарям при вас много пъти. Сега субсидираме тока на мене, който имам казино, примерно, и на колегата, който пече хляб със същия ток или мели брашно. Нали? Ето тук липсва политиката, която има в Европа. Нали? И пак да подчертая, значи тези хора или лъжат, защото знаят, че избирателът е наивен и си мисли, че като сложат тавани ще стане по-евтино, нали? Или са некомпетентни, а искат да ни управляват. И това е много опасно. Значи, това вече толкова време продължава. Няма нито една европейска страна, в която да е наложен административен таван на цените. Добре, ако нали, обаче тези проверки... 96-та ние наложихме. Имаше местни избори, Жан Виденов наложи на зърното и на изкупната цена на зърното и останаха без брашно и без хляб. Ако обаче тези проверки покажат някакви сериозни нарушения, това ще доведе ли до понижаване на цените? Не, според мен.
Не, понижаването на цените ще стане като естествен процес, намаляването на потреблението и с вдигането на основните лихвени проценти от големи централни банки, съответно влизането в рецесията. Това ще дойде понижаването на цените, поради проста причина, че колкото по-малко потребление има, толкова по-малки цени има. Тук проблемът е наистина, че ние изкривяваме пазарната икономика. Ако просто имахме една чиста пазарна икономика, в която държавата няма участие, то тогава няма проблем, нека да има всеки търговец да определя цените и в крайна сметка да се развива. Но тук имаме огромна намеса на държавата, имаме компенсации, имаме, както спомена колегата, преференциално отстъпване на различни места, където могат да се строят такива обекти. Имаме също така субсидиране на потреблението чрез други компенсации, енергийни дори. Над 10 милиарда лева се изляха през последната една година за бизнес и за домакинства за компенсации на тока. Това са пари, които са наляти в икономиката, оттам се вдига инфлацията. Когато обаче пък се поддържа много висока инфлация и заради цените, за които говорим ние, политиците пък се чувстват длъжни да предприемат нови мерки, ново изкуствено административно повишаване на доходите, което пък още повече повишава инфлацията. Влизаме в един такъв, една инфлационна спирала, която е много опасна. Някъде трябва да се спре на този път. Значи тук аз като секторен икономист, колегата е макроекономист, както го познавам и публикации, негови и други, ще успоря този. Значи, според мен инфлация се бори с повече вътрешно производство и с защита на нискодоходните групи. Защото структурата на потреблението, ако я видиме, тя е такава, че ако смачкаме доходите, ако намалиме, нали, доходите, ще имаме глад или недояждане, или храна нездравословна. Ето, французите направиха национална кошница антиинфлационна и там вкараха местните производства, биопроизводството. Ето, скъпи торове, скъпи горива. Ами, сега е момента държавата да подкрепи биопроизводители. Но, сега една криза е възможност за развитие. Как стимулираме родните производители? Стигаме до този въпрос. Ето това, което ви казах. Агродизел. Знаете се колко са площите, какви са. За зеленчуците сега виждаме водата. Какво става с водата? 300% нарастване на водата за напояване. Да се субсидира при определени ангажименти, да кажем, скъпи торове за зърнопроизводителите. Ето, ще дадем преференция на производителите на азотни торове, съответно тия торове ще ги дадем по-ефтино на зърнопроизводителя, с ангажименти той да даде това зърно след това в държавния резерв. Импровизирам, нали? Такива схеми трябва да има. Те ги има в цяла Европа. Ние няма да откриваме топлата вода. Дайте обаче още малко за мерките, които предлага държавата, да коментираме. Сайт очакваме до края на тази седмица, в който да бъдат обявени цените, да има потребителя повече информираност. Това ще помогне ли или просто ще погледнем в един сайт, че нещата са си скъпи? Това е важно, но това няма да помогне. Сега, когато излезе пенсионера на пазара, няма да влезе в сайта да гледа къде е по-ефтино и къде е справедливо. Нали? Това са неща, наистина трябва да има проследяемост. Трябва да знаем всеки един компонент в тази храна, нали, която е, откъде идва и как. Това е, ние сме поели ангажимент, има цяла директива на Европейския съюз по тия въпроси. Нали? Господин Кръст. Трябва да излезем наистина от този, от тази спирала на инфлацията. Аз продължавам да настоявам, че това става с намаляване на потреблението. Няма друг начин, по който да се намалят цените, освен с намаляване на потреблението. Нито с таван на цените, нито по друг начин. Но как ще си намалят хората потреблението на основни и хранителни продукти? Да, в крайна сметка те ще се намалят по естествен начин, когато цените станат прекалено непосилни. Тук въпросът е да не се опитваме да борим инфлацията с още инфлация. Това означава да се лишаваме от конкретни продукти, само защото цената им е по-висока. Дори в момента голяма част от хората се лишават от тези продукти, тъй като те са абсолютно недостъпни за тях, когато говорим за млечни продукти от порядъка на десетки левове, на над 20 лева кашкавал. Голяма част от българското общество е изключило този компонент от своя хранителен режим поради естествената причина, че е прекалено скъп. Тъй, че това са естествени процеси. Ние не можем да очакваме, че сега ще повишаваме изкуствено доходите, тъй като ние, повишавайки административно доходите, не повишаваме на производителността на труда или размера на българската среда, да кажем, 20 продукта или 30 продукта от потребителската кошница ще бъдат намалени. Другите вече са повече като лукс. Една голяма търговска верига, която не присъства при нас, аз съм давал примера във Франция, казва 100
продукт на антиинфлационни цени за 100 дни. Нали, е, такива неща може. Но може да се дават, да се разшири помощта на социално слабите пакетите с храни. И те да са, както казах, биопроизводство. Закуските в училище, които са безплатни. В детските градини да бъде биопроизводство и да бъдат местни продукти традиционни. И това няма да бъде, защото ще се изолираме от Европа или от външните пазари, защото искаме здравословна храна, защото искаме домата днеска да е откъснат от реда на чинията в училище, в детската градина, на масата. Нали, е, такива програми трябва да има за туризма, когато отидем, дойде туриста да има шопската салата, не да е от менте сирене и от 3500 км докарани зеленчуци, а да бъде. Е, това държавата трябва и такива програми да стимулира и да развива. Заговори се обаче за трайни промоции. Какво може да разбираме под тези трайни промоции и колко трайни могат да бъдат те в магазина, тези промоции, за да може да има по-низки цени? За сметка на преработвателя, на производителя. Нали, ето там трябва да се отиде при преработвателя да се види. Нали, не може 40% от млякото да е внос в България и да произвеждаме българско сирене с унгарско мляко. Нали? И финално, много кратко, само искам да обърнем внимание на нещо интересно, че КЗК обяви, че онези предприятия, които сами си признаят, че има картел, ще могат да бъдат освободени от имуществени санкции. Можем ли да говорим, че някоя компания ще каже да, има картел и така да се възползва? Това финално имаме една минутка. Едва ли можем да очакваме, че която и да е. Това са големи компании, изключение на, може би, една, която е българска, останалите са големи международни компании, компаниите майки никога няма да... Той има предвид преработвателите да си признаят. Нали? Всички, които са в този бизнес, крайна сметка, ако си признаят... Ако е за производителите, там не можем да говорим за картел, така или иначе, тъй като те са в пряка конкуренция... Те проверяват леко преработвателите в момента, защото... Но и големите търговски вериги проверяват. Търговски вериги, да. По-скоро опасенията са за картел в големите търговски вериги. Вчера нахълтаха в тяхната организация професионално на млекопреработвателите да видят как така 90 стотинки. Точно така, опасенията са за големите търговски вериги. Да. Опасенията са за големите търговски вериги. Там едва ли някои от компаниите майки, така или иначе, това са огромни компании европейски, би си признал за каквото и да е наличие. Дори ако се установи такова, по-скоро би имал обвинение към българския менеджмент, отколкото към някаква централизирана търговска практика, която те изповядват. Но всичко това би трябвало да се бори с конкуренция. Когато говорим за толкова големи маржове, очевидно има място за конкуренция между различните търговски вериги. Ако това не се случва, това е един естествен процес, който ние трябва да адресираме най-малко като потребители. Тъй като по този начин ние лишаваме себе си от пазарната икономика и влизаме в едно по-скоро планово ценообразуване, което наистина е много вредно. Битката с високите цени продължава, така можем да обобщим, да сложим край на този разговор. Скъсяване на търговските вериги. Това е пазарите на фермерите, на производителите. Добре, благодарим ви много за този разговор.